И здравейте всички, включваме се от средата на двобой, Deathmatch. The Sniper 5, мисля, че се казваше мапа. Да. Играем приятели и си говорим в Skype. Това са Ваторио и Пепунци. Не, шумам се. Охо, Пепито. Така. Стана лошо. Дайте сериозно, момчета. Пипи, дай малко по-отблизо, човек. Ти бахти на 1000 хилт. Радуй се, че аз още не съм си вземал, че добав. Не искам. Ви колко правеше? What the fuck? Килнахта. Къде си? Добре, Си. Ще ме го вземеш така, бе. Защо няма? Ау, защо стрелнах? Добър въпрос. Не, бе! Не, аз искам да се оправя, то са... Ау, не мога. Леко, добре си. От 100 на 11, 28, 134 хиляди. В един ден играх в един сервер, един играч имаше 8000 и няколко такова ФПС. Няма смисъл да ме биеш, Пипи. О, добре. Защо си АФК? Защото се оправя малко резолюцията, човек. Лучно разбереш какво ти казвам, но все пак да. Ням! Да, кога? Като ми револви. Оха. Това е друго нещо. Няма, аз съм стоима се чуди. Може би не трябваше да си да кърпун на едно място. Но това има ли особено значение? Не те. Къде тъп бъгна е, Пипи? Оправи са. Добре, бе. При малко беше горе, бе, човек. Да, бе, да, бил съм горе. Човек, бъгвай така CS-а. Не мога уча. Но ми лагва на мене, сигурно заради клипа. Тук излезем. Ми се цепи с сервера. Аз са пета ли? Добре, бе, хора, вие играете ли, бе? Още да. На мене ми зацепи. Целият CS. Добре. Браво, добре. Си. Тук има някакъв битак. О, майко, сървико. Не, сериозно, не знаеш, че си ти. Нали, що ти бъгваш и аз мислех, че няма да влезеш повече. What the fuck, добре. Шанер. Добре, бе, сме. Точно чуя там. Я да видим нещо. Да. Уху, 21 място. На 21 място Аз съм превен на 95-то място съм. Ще ти топ 30. What the fuck, ето къде си се крил. Майко, човек. Да. Сега избух. Чакай малко, е. Вико, мини малко към него, ако искаш, защото няма да е честно. О, къде? Какво? Оста! Да си тия. Сега ще разбереш какво става. Сега Динко почва. Почвам към... Нерве, пак ме убива. What the fuck, ето къде си. Опитвам се да се оправя лака, хора. Ти, че може да изгледам на всеки 2 минути. Не можа да ме убиеш на цяло.
Май, така ми се допика. Какво да кажа слаб? Учен мотор. Какво слаб вече? О, що не го Ти казва? нещо е по-голямо от бойлера вкъщи. Колко е? 340 литра? 56. Да. Да е. То с апартамент 2 на 2 и ще има бойлер. Да, друг път. Друг път. Един като 2 на 2 метра. Да. Апартамента долу. Стига е, човек. Защо не можа да го направи това, което иска? Стига сте ма били, бе, хора, оправям си резолюция и глупости, бе. Идва някакъв малкият принц. Ще стане голям принц. О, има още един про. Да знаете, че не съм хакер. Знам. Ти не знаеш кой е хак. Вече знам, но... Не, наистина, не знам. Пепи, ако искаш, ела към нас ще играем ние тримата срещу тях двамата. Да видим колко са силни. Къде? Къде? Че лагваше ми... Стига, е. Да, чакай. Да ти разби тиквата. Той на мене, аз на него. Не, бе. Какво така ми тръгна да им бъгва? Почвате да манерите. Викай ми се. Викай ми се. От 21 отида на 24. Аз бил хак. Мале, как ми се пикае. Да, тия 400 човека. Хора, аз CS случи няма да играя скоро време с този бъгнатия компютър. Направо не знам. После ще прати един по скарби. Не знам. Догумно. Нали? Да знаеш, че с дигъла не съм много слаб. Ого. Не. Има два малки принца, тук мирише странно. И не от кучето ми. Кой ми разбих тик? Познай. Да, ясно благодаря ти. Ранг. 19 място. Я? То през таклото му разбих тикварата. Абе я! Се пакаската. Защо му уби, бе? Каската. Да беше само каската. Добре. YouTube, това беше за това епизодче от нас. До другия път.